Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще минем хейстът, който започнахме предният път в GTA, а от него ще изкараме цели 500 000. Така че, ако искате да разберете как, върнете се да гледате предният епизод, като линк към него ще откриете долу в описанието. Освен това, ако желаете още подобни видеа на GTA, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така остава 9 дни до края на гивауея, който правя на това АВП, което струва близо 100 лева, така че ако искате да се запишете за него, линкче ще намерите долу в описанието. Аз сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Трябваше да вземем курума, най-лесно беше. А така ще хавим патроните. Е, какъв си! Два пъти по-висок ранг от моя пари няма. Сподели парите. О, пак имаме три различни автомобила. Стой сега. Кажи ми кой да... Стой. Чай сега да видим. Какво имаме? Това има джугуляри. Искаш ли да бягаме с милитари коли или не? Били ми казал всички. Ами не ги знам какви си, човек. Кажи ми ги, прочети ги. Те са снимки, какво да ти прочета? Кое изглежда най-добре? Най-нечупливо. Най-нечупливо са военните, ама аз предпочитам бърза кола. Добре, избери най-първо изглеждащите. Добре. Стой да ти маркирам. Ето тук. Естествено, че трябва да обръщам. Между другото трябва право нещо, съжалявам. Неуспешно. Чакай, имам време. Горе долу. Ще бъде стан. Но изгуби много време. Тези с военните мисля, че са с хамари. Първите с някакви мускул коли май. И пак ти казвам, тука ми се стори, че са джугуляри. Брат, не знам... Щом не знаеш колите, значи лошо не, положение. Не, то много не се вижда. А и то са три коли на снимка и всяка е различна. Откъде да знам коя ще е? Остави аудито! Съжалявам, нямаш как. Ох, вратата ми се отвори, ще изпадна. Ле! Запаси си с колан. Какъв е то черен пушек, бе? Монстре! Браво. Хай, слизай. Браво! Добре, че ще крадем кола поне. Нали? Какво е да падна тук? Стой да видя снимката къде беше. Абе, пич, направо е. До някакви бели контейнери. Да, ето тук има бели контейнери. Нещо друго бяло. Е, там вляво. Електрическа шанс. Ето виждате. Защото тази да крадем джугуари, все едно нямаме коли. Ги избиваш. Е, защото е тука. Не ги виждам. Не бой, сега аз ги оправих. Охей! Къде са колите? Ага, видях. Това не е джугуар, бе! Качи се, бурно. Кво е това? Това е... Хонда някакъв. Чакай, е на снимката... Това виждам, че е Хонда. Ама на снимката имаш още една по-хубава кола. Къде се излиза, бе? Ле. Не можеш да мръднеш този тюфлек. Монстър ще се... Е, как да излезна? Ще чумогля ми, не? Ето. Чакай, спри. Спри да ти мръда колата, стой, че ще умра. Василе, аз излязах, идвай. Е, няма, ето, мърдам ти колата, ще излезеш от тука. Идвай. Не. Стой, изчакай ме отпреде. Няма да ме вземеш. Абе, ама тука, бе. Да, бе, идвам. Здравей. Бързо, че ме пуцат. Бързо, че ме пуцат.
И мене ще ме убият, не бой се. Бягай. Леле! Сега ще ти кажа другите коли какви бяха на снимката. Ми това да ти кажа как са го снимали точно на джугуляр прилича. А, не знам от какво го ти прилича. Ааа, чакай, то май е между два джугуляра всъщност. Е, както иде, изглежда добро. Да, избрах класа с предно предаване, стабилен си. Еми... Добре, добре. Оле, трябва да го закараме до палетото и чудо. Е, виж, ще си покараме. Ти ги пуцай. Бъди полезен. А ти карай! Бъди полезен! Не ми говори глупости, видя, че потъжи сам в мен. Леле, леле, тази ограда... О! Мали, ако знаеш какво направи оградата на моя екран. А, виж, лосанто скъсна, май мога да поправя. Абе, аре бе! По-скоро може да тунинговаш. Безплатно. О, мога ли? Чак, чак, това трябва да го пробвам. Съжалявам. Е, замина вече, изчезна Лос-Сантос къста, ма един път беше. Стига да чупи, до сега поправя. Беше ми безплатна поправка. Да, и сега сме с чупена кола, сигурно. Е, живи и здрави. Малко чукната за здраве, да се знае, че я карам. Давай. Ние до тук сигурно ще дойдем с влака. И пак не, след това с колата. Не ме вкара автоматично. А, виж, поправи се, няма проблем. Мислех, че просто ще ме спре и ще ме вкара на къс цената, не стана. Ма чакай, още ли коли трябва да търси? Не, не, сега ще му кажа, че тази избираме. Дин Касугой. Добре. Готово. Буквално имам по-добра версия на тази, защо не ми дадат да си ползвам къстъм кола? Не знам. Здравей, брат ми. Викни Бузарк. Изчезна. С това ли ще се прибираме? Еми, мисля, че ако не ти се занимава да викаш Бъзърт, това е опцията. Сега ще викна кола, не бой се. Не викай кола, викни хеликоптер. А, защо ми спална хеликоптера? Тук ако не е тайна. Какво правиш бе, психопат? Пристигам, се нарича. Аре, взимай този хеликоптер. Е, виж къде го спауна! Пич! Ама, можеш да вземеш моето обикновено тук. Този го нямаше до сега! Абе, Бокук! Бокук! Що се взриви, бе? Ти бе взриви, като ме оцелиш веднъж с това умирам. Аз едва те докоснах. Ела да те взема. Не! Не! Чувам какво правиш, не! Ще се бибираме два дни. Монстъре, не! Монстъре! Два дена ще прибирам. Сега ще трябва да махнем... Бурмножа ти. Второ ще трябва дай да махнем... Дай си часовника. Чакай. Дай си часовника. Давам го, чакай, стой. Ще направя английска засечка, ако не ми дадеш часовника веднага. Ама аз нямам часовник. А, това е шот. Аз нямах часовник, бе, пич! Казва се деорганизирана престъпност мисията. И след това е гранде финалето. Ох, как ми изпука вратото. Е, това от годините. Да бе, 22, аз направо съм пенсия вече. Мале, защо съм на 25? Депресирах се. Мале, защо си мислиш за стар? Още по-скандално ми е това. Защото не вярвам да живея повече от 69. Ти нормален ли си, бе? Повече хора ще живеят повече от 69. Да, да, да. Аз планирам да живея поне 98. Бах, ти хубавия план имаш, успех с изпълняването. Не, аз от сега съм си планирал да съм столетни. Е, добре. То спък. Тия твоите нерви. Изкарай първо до 70, па тогава го ни 100. 70 ще съм още млад. Аз съм единствения 70 годишен ютубър.
Ще играят GTA 17. Не, няма да има GTA 17. Най-много да има GTA 7. Или 8. Дайте, как се тренирали да ги пускат. Аз бих те гледал, ако си на 65 и играеш World of Tanks. Ооо, така въпросът е играта да видиш какво е тогава. Какво правим? Така. Пани Ивана. Чакай, карай за него, стой, не го пивай, ще го хаквам. Да, разбрах. Трябва да стигам в кръга. Да. Ко ме стреля, бе? Карай, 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 карай. Хакмето, давай към другия, давай към другия! А защо трябваше да го хакнем и след това да умрем? Не знам, така, така да умрат. Можем да се преоблечем. Като почнеш да ги хакваш и те го усещат и си да ги снимат. Да, но ние можем да се преоблечем по принцип. Не бе, брат! Те е на безопасно място. Кой ни стреля през... Махай се, айде, махай се! Така, заминаха. Е, ние го направих малко на пастет, че ама нищо да има хората по деда. Искам да скоча. Много искам да скоча. Откъде? Но няма скоп. Ще разбереш. Ще разбереш. И ние стигнахме. Доверно няма да има скоп. Мисля, че сме на друго място. Еми, тогава е така ще направя. Е, то по нищо не стана. Да, те колите са толкова бурнирани в тази игра, че... Айде! Жугли! Опа! Задръм. Защо влезе вместо мен? Не знам. Нещо ми бъгна. Готово, вътре сме. Леле! Не, Клапе, той си го казваше в момента квотовка. Брат, не стой, но се забави с говоренето си. Чакай, все още е стелт. Не, вече не. Не е стелт. Той пича, те моли нещо. Ти не правиш, аз вече му бях хвърлил квотовката, като те помоли. Добре, давай ако напред. Беше очаквал от мен, какво да го направя? Да. Това е псува на какво? На испански? Мексикански. What? Да, демек мексикански. Айде търси. Ти карта. Ето тема нещо за мен. А, ето, ето, намерих я. Тука гарбич дрил, моля. Чакай. Взех някакъв дрил. Да, е тука. Е, това, продупчи го. Значи го продупчиме. Извънземно дупчи. Вижте го, бе. Какво взе? Нищо не виждам, а хисъл там. Аз виждам. Да, аз как да... Аз съм този, който дупчи. Може ли да се разкараш? Благодаря. Грабиш някакви... Как се наричаха? Кисийки? А, нещо друго взе. От кисийка. Ти главата ти е кисийка. Аре, спри да грабиш, бе! Всичко грабим. Браво. Аре, се чупим. Чакай. Трябва да саботажем. Чакай, бе! Още ли имаш? Да. Добре, аз ще саботирам деливари тръковете през това време. Добре. Само не знам как. Нещо на двигателите трябва да им направиш. Аха! Пак ти сбор машината трябва да... Не, стой! Леле, откъртих му нещо на тоя! Въй, къв съм лош. Дърпам им някакви работи. Опа! Ето тук сигурно ги ремонтират. Айде, събрахме нещата. Та стая. Са отивам в другата. Ето няма повече. Има две стаи. Е, ти колко неща ще събереш, бе? Ето тук има още, нали ти казах? Мисичко? Добре. Аз ги прекинах тия. Готов съм. If you delete CCTV footage, we'll both sleep easier. We can't
Добре, аз ще изтрия записите от камерите. Добра идея. Аз имам много да дупча още. Така, готово. Взимам касетата. Добре. Гледайте сега реализма на GTA 5. Реализъм? Добре. Взимам си думите назад. Едно време течеше вода от тия работа им. Вече няма да видиш такова нещо. Rockstar ги мързи. Какво е това нещо детайл? Пак ми седиш пред мен. Аре бе! Ей, как се е надупил? Вече три поредни няма нищо. Ами пич, тора моя екран им показва, че са по средата. Приключи. Айде, готови сме. Кво взе? Не знам. Взех нещо. Кво е това нещо? Торбички пълни с тайни. Буквално. Къде тръгна? Какво правиш? Разглеждам тук дали има още. Аз го оправих това нещо. Wait for your team. Аре, отбор. Така, излизаме. Извънзомно. Би трябвало сега никой да не ни гони, все пак беше стелт. Да. До някаква степен. Добре, саботирахме ги и всичко е оправено. Да, това трябва да го откраднем. Уау, как просто разби стъклото. Еми. Давай. Ле, 3 км. Мадре мия! Ще ги мина. Тама се зададох, че камиона е пуснат, ама не. Това нещо как ще влезе в гаража ни? Я го вкарам някак си. Или да, прошу ушимен тук. Така, айде, готови сме. Време е да приключим всичко това. Така, ай, здравей, брос, Ахмет. Първото е най-важно нещо. Веждата? Веждата. Давай. Ай, мръдни се веднага оттам, преди да те наритам. Гле, как му гледа усмихнат. Ай, мацка. Ай, жена, пипни ме. Сега, моля ти се опри тост мустаки, прическа. Задължително, така. Виж къв тарикат станах. Да. Невероятно. Чакай косицата, е така. Резни го там два пъти. Айде, цък. Айде, до още два пъти. А, тарикат. Героя ти как спи обаче на моя екран? Айде, са брадата. Защо си му направил такъв носа на героя ти, ако мога да те питам? Какъв му е носа? Крив. Не му е крив носа. Мисля, че са го ударили. Всичко му е право. Добре. Връзнат мост. Айде, пускай ни, какво направи, бе, игра. Василио, приско му. Айде, сме Токарус. Twice if you're in trouble. Okay, good. Now remember, when you burst out of that crate, you'll be in the heart of that operation. How you choose to use the element of surprise is up to you. This is it. Good luck. Добре, ние сега ще излезем от кутията. Ха-ха-ха! Добре! Ооо! Я гледай! От това съм аз. Ти къде си? Аз съм от друга кутия, брат, ето ме за тебе! Як? На къде сме? Чакай, че имаме различни оръжия. Това трябва да го щупим. Добре, давай. Run and gun е положението. Нямам кел. Внимавай, че армора ни е ограничен. Чули бе? Не прави Рамбо! Даме му Рамбо на теб. Стой.
тука. А, нещо изпуснахме, нещо изпуснахме. Така. Поправим тук. It's clear this place is barely functioning as a chicken factory. One would assume they'd have more cook and bell staff to keep up appearances, but I underestimated just how old criminals can be. Давай насам. А, ключ, чакай, върни се! Чай ги изтребя просто. Добре, за офиса. Мале, тука са много, бе. Тука ли се правят бургерите? Монстър... Нали това ти обясняваше, че тука почти дори не... Тук се правят, че правят бургери се едно. Почти никой не прави бургери. Да, аз друго основа. Правих. В смисъл, гледах някакви работи им. Кока. Нещо, някакъв офис отключих. Да, аз взех ключ за този офис. Взимай, влизай, вътре аз стоям да пазя. Какво да взимам от тука? А! Голото да... Някой зад мен? Монстър е много бързаш. Какво трябва да го направя това? Ти трябва да включиш това, бе, Василе. Върни се, върни се. Не включи ли компютъра? Не! Ти го отвори! Еми на мене не ми показва нищо, ти бързаш! Не, аз трябваше да го направя. Трябваше аз да го направя. Дай ся. Май сме назад. Трябва да го хакна това. Няма хаквай. Е, как се хаква? Не знам. Чай да сложа армор. Чакай, разбрах го как работи. Как работи? Просто трябва да се върнем назад. Вай. Ти хакна нещо, което е назад сега. Ей, тука някъде. Тука. Тука няма нищо, бе, брат. А, ти гониш сигнала ли, бе, Луд? Да. Тука е компютъра. Бай. Ето го. Добре, браво. Едно от три. А. Гери си армара, моля ти се, гери си армара. Гледам си каквото трябва да гледам. Така ще ги свалям. Така, последния. Аз сам. Къде бе? Стой! Браво. Готов. Сега? Айде. Сега сме готови. Пак трябва да вляза фокус. Леле, той ми ланшот на цели армор. Това не е сериозно. Тивко, 680645. Е, запиши си го. 680645. Добре. 680645. А, що не се пише, бе? А, трябва да го въртя, леле. Колко бавно ще стане. Успех. Добре, това е първата част. 06. Тука няма никой се още. А не, докато го въртна до 45. Еми върткай, върткай. Какво ще отвориш? Я да видим. О, пачки. Браво. Айде, кокаином. А, не бяха ли пари това? Пари бях. Ужас. Ела назад. Проверявах това дали мога да го отворя вече. И моля се, не пипай някои неща да мога аз да направя нещо. Добре. Оп. Този е долу. Е, ти направи другото предния път. Даже мисля, че тази мисия влезе в друг сейф. Чакай. Съжалявам. Оп, тук натиснах нещо. Кът сцена се включи. Влизам някъде. И двамата влязахме. Добре. Какви стия? Леле. Бихме доктора. Давай. Граби кокаина. Това май е сребро, не е кокаин. А, не, пише кокаин. А, да, верно, чакай малко. Леле. Това всичко е за нас. Ние ще продаваме от сега нататъка. Те само са ни го произвели. Оп. Гледай да не на земята да не изпуснеш някой. Няма, не се притеснявай. Добре, аз прибрах всичко. Тук има нещо. Цигарки май си взех. Готов ли си? Давай на другата страна. Да, нагоре сме. Тук сега сигурно ще се спаунат още. Не. А. И да насам, се спаунат. Насам. Голямата врата. Така, давай на голямата врата. Ей, тука. Тука. Айде, ентър. Даде? Мене не ме вкара. Леле, колко бавно.
Добре, тук има още. Леле! А, нямам екипировка. Мотре, какво си взел? Ето къде кролбар ни трябва, вземи кролбар и... Къде кролбар виждаш? Аха. Тук. Добре. Айде! Штракам. Какво има тука? Тука няма нищо. Месо. Охо, смляни хора. Няма тука да видим. Сделка или не? Е, не. Няма сделка. А, ето бе. Добре. Опа! Хайде още два. Има на още едно място, дали ще го оцеля? Не. Нема, не. Брате, бати кръка съм! Знаеш, че не ставаш да стани богат. За сделка или не, не за стани богат. Няма значение, ти за двете не ставаш. Тос пък. И този пакет. Готови ли сме? Това ли са всички пакети? Да. Чай, аз да си взема един кролбар да си имам. Well executed. Time to go. Добре, време да си ходим. Леле, полиция. Ай, излизаме. Ай, това е чу полицай. Тука сега ще е болезнено вече. Нема едно че. А защо идва полиция при положение, че ние направихме добрина? Къде? Защото ние взехме кокаина, става добрина. Чакай, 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 насам. Май. Насам. Да. There's a healthy mix of cops and cartel ready to gun you down on your way out. So be ready. Пич, като ги гледам тия куки колко са шит, няма да ме притеснят. Абе, на другата страна е било! Оф. Бах ти играта. Василието тук е. А, какво отвори? А, не, просто щупих такова. Ето, да, тук е. Чакай, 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 чакай. Отворих някакъв заден ход. Браво. И сега? Дай от тук. Това не е ли за стел? Не, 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 не! Не от тука, монстре! Не от тука, махни се! Абе, абе от тука ще ни изтрепат, гре, какво става? Абе, я веднага излизам. Не можем да излезем от тук. Махни се, ще изляза аз. Махни се! Ще излезеш ти. Монстре, ще се гръмнеш. Какво направи? Нищо. Е, гати вратите в тая игра. Да, казах ти, лана сам. Това за какво ми беше да го отварям? Не знам и ти не знаеш. Как на 3 звезди има толкова много полиция? Пич, просто ще минем и ще ги убием. Добре, аз съм тук, чакам те. Чай, че минам през едно пиленце. Добре, гърмя го. Дай, внимай сега. Минай отпреде, че ще направя на чишкеба. Кой ме стреля? Абе, ние не си ли взехме кола за бягане? Къде ни е колата? И аз фана да се чудя. Виж къде пише, че ева. Къде? След мен. След мен. Оле, вой, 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 вой. Къде си? Пич, на картата си. Да, аз помислих, че се катериш нагоре. Давай насам. Давай, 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 давай. Зад нас! Убий ги, аз ще бъде отпред. Бързо, бързо, айде, бързо, близай. Бързо, бързо, бързо. Отваряй. Отворил съм. А, то и аз трябва влязам. Айде, сугуй! Ага! Оптималната GTL кола не е тази, но добре, що му казвам. Олеле! Беги, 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 беги. Добре, че не ми пъкне за гумен, като че... Да, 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 да. Ей! Дали ще успея да свърля хеликоптера? Не из граната. Тост пък. Я гледай сега. Имам скандален план. Аре бе! Ей, пич! Оцелих го, ама не гръмна! Браво, да се играй си. А, ти караш по лесното. Естествено. Браво, браво. Ли? Не. Карай си. Отказа се хеликоптера. И то аз бих се отказал, ако колата почне да ходи по редост.
Викаш твърде много power game. Естествено. Я ги гледай полицаите как се чакат долу. А, монстър е. Тук обаче има от лошите, които си искат стоката обратно. От добрите лоши, които си искат стоката обратно. Яха, виж го това полицай. Абе, тук има офроуд пътища. Да, Василе, има. What the fuck го правиш ти тука? Бича стана трамвай. Добре, слизам от тук, че ми стана тук. Леле! Кво леле? Ама ние трябва да се приберем в... Оле, той влака ни е бил за началото, бе, пич. Изобщо няма да бягаме с него. Трябва да доставим стоката просто. Надявах се да карам влака. Еми, и аз това си мислех, ама... Да, да си взема нервите и така ще направя. Карай просто! И ще стига лагва, бе. Добре, умирай си. Как ще има полицай? Бати, бото! Аре бе, това няма ли гръмне? What? Тия гранати са безполезни. Мъртъв. Мале как си легна. Мъстъре. Аха, няма да караш такава кола ти. Обаче ме кефи какви маски имаме. Буквално едни очила. Нали? Маскирани сме там. Само дето твоите очилата следят във въздуха между другото. Как те гледам на first person. Чудесно. Помай моите. Надявам се поне на един 500 000 за тая мисия. Айде! Раз, два, три! Никога и стоката да прибери! Да. Виж го даже с полицейската униформа колко нагъл! Нали? Чакай, тя ще ми дадете безплатно тази кола. Ми го бъдем, ще е много яко! But if I've learned anything from my consociates on the LSPD, it's how to look the other way. Oh. Не искам кокаин, искам... Това са пари, но не изглеждат много. Още по-зле. Now remember, as far as I'm concerned, you can hit that factory as often as you'd like. As long as you're giving me reasons to keep looking the other way, I'm happy. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the LSPD are also improving. Ехе, добре, добре. I just got these babies in, fresh off the line. Guess who picked one up? Бъртлеям коли по-скъпи от управлението ти, моля те не ми се фукай. Until next time. Дай ми колата си, не ми трябва друго. Дали ще не се отключил такова ливари? Бич, това не е ливари, не знаеш. Аз какво казах, бе? Я виж 500 бона. Прост човек, 50 000 са това. 500 са, бе, слепец? 50 000 бяха, бе. 500! 50 000 бяха. 500! Бяха 50 000, Василе, мерси за тази мисия, невероятна беше. Ега ти гейста. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.